Здравейте хора, аз съм Наксел в България. Няма да ме виждате никак, за което съжалявам. Здравейте, аз съм Наксел в България. Ще поставим камерата долу. И както сте чули в заглавието, днес ще правим Ice Bucket Challenge. Ice Bucket Challenge. Пък да видим какво ще стане. Първо с водата ще започна. Човек. Направо едно. Две. Това е уроци, ако ви е скучно през лято, какво да правите. Урок първи, после ще има още уроци. Още съм замислила. И са пълни с вода. Ай направо да започваме. 1, 2, 3. Цялата зомбир вода. Това е направо. Добре. Да преминем към етап 2. Пресипването на хомагъл. Така. Още една кафена. Ако ви харесва видеото, моля да абонирайте се и харесайте, защото след малко аз ще имам бой. Още. Това съм мокра. Гърба ми той. Косата ми не е... косата ми... Тя не е толкова. Кога ще да я вържа. Добре. 1, 2... Това беше по-бързо. Ще ми стане студено. По мене капе вода. Сигурно съм била в пералнята. И сега ще се върна след малко. Та хора, она вода беше топла, ме тая от чешмата. Външната чешма. Ужасно ще бъде. Ужасно ще бъде. Моля, харесайте и се абонирайте. Ох, мале, ще имам бой. Ох, мале, се съм занапикала. Добре, 1, 2... Малко! Майка! Омага! Чао, хора!